Изследвания върху психотерапията. Ефективността на всички утвърдени психотерапевтични ориентации, психоаналитичната, клиент-центрираната, когнитивната и поведенческата, е доказана. Но не е доказано, че някоя от тях по принцип е по-ефективна от останалите. С различните видове терапия, индивидуална и групова, ограничена и неограничена във времето, медикаментозна и разговорна, се постигат положителни резултати, но никоя не показва ясно преимущество над другите. Променливите, за които се оказва, че най-силно корелират с успешният изход, са факторите на клиента, като сила на егото и мотивацията за промяна, и факторите на личността на терапевта, като доверие, топлота и приемане. Техниките и техническата вещина изглежда са по-малко важни. Резултатите на психотерапията обикновено са положителни и малка част от клиентите не показват никакво подобрение. Съществува обаче и ефектът на влушаването. Ето някои от основните заключения на изследванията върху психотерапията. Изследванията върху психотерапията са стимулирани до голяма част от усилията на Карл Роджерс за демистификацията й. В началото на 40-те години той пръв започва да води дословни протоколи на цели психотерапевтични случаи и създава ясна теория за нагласите и промяната на поведението, свързани с осигуряването на центрирани върху клиента условия. Това позволява формулирането на множество проверяеми хипотези и Роджерс създава инструменти за измерването на нагласите на клиента към себе си, към другите, за отбранителността, прозрението, поведенческата промяна, локуса на оценката, преживяванията и така нататък, както и за измерване на безусловното положително отношение, емпатията и неподправеността на терапевта, които биха могли да се приложат към записаните данни. Такива измервания се корелират с тестовите резултати, оценките на резултата на терапевта и клиента, както и оценките на външните експерти. Провеждането на изследвания на психотерапията е изключително трудно поради множествеността на теориите и огромната сложност на темата. Значителен брой терапевти вярват, че не е възможно да се контролират и изолират всички релевантни и променливи по начин, който отговаря на изискванията на традиционния научен метод. Същевременно нараства натиска от страна на онези, които плащат за психотерапията, включително правителствени и застрахователни агенции, терапевтите да показват, че работата им е ефективна, както и да бъдат все по-конкретни за прилагането на лечението. Изследвания върху резултата от психотерапията. Повечето сериозни изследователи стигат до заключението, че като цяло доказателствата за ефективността на психотерапията са много силни. Мери Ли Смит и Джин Глас заключават, че средният клиент, получаващ психотерапия, се подобрява в сравнение с 75% от нелекуваните контролни лица. Заедно с Томас Милър те съобщават, че в 475 контролирани изследвания върху психотерапията, включващи десетки хиляди изследвани лица и поне 18 различни подхода, средният човек, който получава психотерапия, е по-добре в края на терапията, в сравнение с 80% от хората, нуждаещи се от терапия, но не получили я. Джанет Трейси Лендман и Робин Доус анализират на ново случайна извадка от 42 изследвания, преценени като методологически адекватни, и установяват малко по-голям терапевтичен ефект, отколкото в първоначалната извадка, която съдържала изследвания с смесени методологически качества. Това съответства на заключението на Джулиан Мелцов и Мелвин Кормгрейх,
че контролираните изследвания имат забележителен успех в демонстрирането на значително по-голяма промяна в поведението на лекуваните пациенти, отколкото при нелекуваната контролна група. Общо взето, колкото по-добро е качеството на изследването, толкова по-положителни са получаваните резултати. Ханс Айзенк и Речман са между дисидентите, които приемат позицията, че макар повечето невротични пациенти да имат полза от психотерапията, еднакъв брой се подобряват и без нея. Мнозинството от изследователите на психотерапията обаче не са съгласни с техните заключения. В курса на оценяването на ефикасността на лечението, изследователите на психотерапията са се занимавали и с негативните резултати. Бъргин предлага термина «ефект на влошаването» и представя емпирични резултати от 7 изследвания, за да обоснове това явление. Други изследователи събират данни, за да определят степента на преобладаването на отрицателните резултати и тяхната връзка с възможни каузални агенти. Установено е, че процентът на влошаване в нелекувани групи също варира. По принцип, изследователите на психотерапията са открити за възможността психотерапията да има мощни отрицателни, както и положителни последствия. И това ги мотивира да продължат усилията си, да хвърлят светлина върху този изключително сложен процес и да се присъединят към клиницистите в дискутирането на последствията за подбора, обучението и поддържането на квалификацията на практиците. Сравнение на терапевтичните подходи. Логическото следствие от общият въпрос за ефективността на психотерапията е дали някои конкретни подходи са по-успешни от други. Това не е демонстрирано. Равностойността на резултатите показва, че между различните терапии може да няма значителни различия. В изследвания на терапевтичната идеология и практика обаче, Ръскин установява значими различия в нивото на емпатията, директивност на други фактори, свързани с действителни примери от практиката на водещи психотерапевти с различни убеждения. Доналд Съндленд заключава, че изследванията на терапевтичната ориентация са изолирали две променливи. Идеологическото измерение на аналитична срещу преживелищна терапия и поведенческото измерение на нивото на активност. Съндленд заключава също, че такива различия са съвместими с сходството на резултата. Има много пътища за подпомагането на по-ефективни начини на живот. Остава въпросът, кои променливи обясняват или са свързани с резултата от терапията. По-лесно е да се изброят характеристиките, за които е установено, че имат отношение към резултатите, или случаите, в които изследователските резултати са смесени или противоречиви. Бъргин заключава, че променливите на клиента като ниво на интеграция на личността и мотивация за промяна са свързани с резултата. Но Сол Гарфилд прави наблюдението, че това е вярно, ако критерият е количеството промяна, а взаимоотношението между резултата и променливите като сила на егото не е така ясно. Морис Парлов и колегите му заключават, че повечето променливи на терапевта, като личност, психично здраве, опит, пол, раса и социо-икономически статус, са толкова опростенчески и глобални, че водят до това, което те наричат крайна мъглявост. Най-същественото, смятано от тези изследователи като разумно обобщение, е, че емоционалните проблеми на терапевта могат да пречат на ефективното лечение.